Dur. Sakin ol. Baba duygularını alalım. Baba duygular karışık ya. Ya çek sen ekranı. Ne kadar karışık? Bayağı karışık. Çalga en müthiş köçekler. Klipler Ercan Ahaklı. Останен тип вечно мисли за аванта, обикаля с страбанта. Преди време той прибра паметника награда. С пантрома да на село върши пак коварно дело. Тракторист, хулиган е комшията Иван. Стар познатев неверето, кражбите от детето. Тракторист, хулиган е комшията Иван. Стар познатев неверето, с кражбите от детето. Не е щастлив, няма съвест и морал, даже кмета е обрал. Седем пъти той прибира помпите на язовира. С фандрома да голяма, байбан поща да няма. Тракторист, хулиган е комшията Иван. Стар познатев неверето, кражбите от текезето. Тракторист, хулиган е комшията Иван. Стар познатев неверето, кражбите от текезето. Кючек ве клипим бабаса Ержан Ахаклы. Старпознатев неверето, с кражбите от текезето.